Здравейте! В това видео ще ви покажа как да започнете работа с Владовсофт Склад. Складов софтуер е подходящ за складове, магазини, сервизи, автосервизи, заложни къщи и много други обекти. При първоначално стартиране на софтуера се отваря екран, в който да въведете фирмените си данни, като полетата с червен цвят са задължителни за попълване, а тези с черен можете да попълните по желание. За целите на това и другите обучителни видеа, при щракване с ляв бутон ще се отцветява жълто кръгче, а при щракване с десен бутон ще се появява синьо кръгче. Нека започнем като въведем примерни фирмени данни. Когато сте готови, ще тръкнете бутона ОК и ще се отвори прозорецът за вход в софтуера. Името и паролата за вход по подразбиране са админ. Владов софтсклад запомня последно въведения потребител, така че ще е необходимо обикновено да въвеждате само паролата си. Ако искате да влезете с друг потребител, маркирате, изтривате и въвеждате новото потребителско име. Влизаме с админ. Отваря се началния екран на софтуера, който е организиран в две колони бутони, които дават достъп до всички функции на софтуера. Ако имате закупен абонамент за пълната версия на продукта Владовсофт Склад Plus, можете да го активирате като щракнете бутон Информация. След това щракнете Нелицензиран. Въведете вашият имейл адрес, с който е асоцииран абонаментът ви. И щракнете бутон ОК. След това абонаментът се активира, софтуерът се рестартира и се отключват пълните възможности на Склад Плюс. Влизаме отново с име админ и парола админ. Можете да промените името на текущия обект, като щракнете синия текст над бутоните. Тук може да заредите картинка, а чрез въвеждане на стойност поле име можете да смените името на обекта, например. Това лого и име се показват при печат на фактури, документи за продажба и доставки. Препоръчвам да започнете с ръководството за работа. След като щракнете бутон ръководство от началния екран, се отваря ръководство, организирано по папки и теми, като всяка тема представя определена функционалност на софтуера. Препоръчвам да ги разгледате, тъй като чрез тях ще научите много полезна информация за работа с софтуера и как да използвате всичките му възможности. Едно от първите неща, които трябва да направите, е да въведете вашите данни. Това се прави чрез бутон База данни от началния екран на софтуера, който по подразбиране се отваря с таблица продукти, но нека първо започнем, като изберем таблица продуктови групи. Тук има само една по подразбиране, тя е с тиренце, но нека добавим още една, например храна. След това превключваме към... Ако желаете да добавите още, можете да използвате отново бутон Добави. Когато сме готови, превключваме към таблица продукти. Тук вече има въведени няколко продукта. Можем да ги изтрием чрез бутон Изтри, след като сме маркирани съответния продукт. Чрез бутон Редактирай можем да го променим, като отново полетата с червено са задължителни за попълване, а чрез бутон Добави можем да добавим нов продукт. Нека опитаме. Избираме новата продуктова група, която въведохме. Попълваме също доставна цена и продажна цена. Другите таблици също са важни и в тях можем да попълваме различни неща, като начините за плащане, брой, карта, банков превод са тези по подразбиране, като банков превод не бива да изтриваме, защото когато той е избран при фактури се появява поле с банковата сметка на нашата фирма. Това е
удобно за изпращане на проформа фактури и фактури. Таблица фирми, в нея се вижда вече фирмата, която вече въведохме при стартиране на софтуера. Можем да добавим и нови фирми, но това можем да направим и от формите за продажби и доставки и фактури в процеса на работа. Таблица служители, тук попълваме материалните отговорни лица или управителите на фирмите, както и други служители, които желаем. Тук е необходимо също да попълним нашите служители, за да можем в последствие да създадем за тях оператори за вход в програмата. Нека добавим един служител, например. Избираме от коя фирма е той. И другите полета не са задължителни за въвеждане. Когато сме готови с редактирането на данните, можем да натиснем бутон Запис, за да запишем промените във всички таблици. Нека видим какво има в таблица операторски групи. Тук по подразбиране има два типа групи. Администратор, който има пълни права за работа с софтуера, и оператори, операторс, които имат ограничени права. Ако желаем, можем да добавим и нови групи или да редактираме вече съществуващите чрез маркиране на група, щракване на бутон Редактирай или двойно щракване на групата. Ето тук, например, виждаме, че група оператори има ограничени права. Например, няма право да редактира базата данни, няма право да прилежда справки. Могат да правят доставки, продажби, фактури. Ако желаем да махнем или добавим право, просто щракваме отметката. В таблица оператори добавяме всички хора, които желаем да работят с софтуера. Например, можем да сменим администраторското име и парола. Но нека не ги променяме в случая. А можем и да добавим нов потребител. Например, потребител Иван с парола. Избираме егенето на нашия служител и казваме, че принадлежи на група оператори, която, както вече видяхме, е с по-ограничени права. Когато сме готови с всички промени, щракваме бутон Запис и затваряме прозореца. Нека да видим сега какво се случва, ако влезем с операторът, който току-що въведохме. Затваряме софтуера. Стартираме го отново. Влизаме с името и паролата на този потребител. И както виждаме, голяма част от бутоните за него са забранени, защото той е с ограничени права. В следващото видео ще ви покажа как да правите доставки и продажби, как да издавате фактури и как да променяте настройките на софтуера.